хайде, идвай. Не, трябва да дойдеш. Не, идвай. Няма ли? Айде, влизай. Можеш ли по-русски? Не, няма снимки, мимки. Влизай вече. Уау, ми. Това е ефекта вау. Всичко да ти мирише наново и да е приятно за окото. Намирам се в централната част на град Варна, в двустаен апартамент в чисто нова сграда с Акт 16 буквално от 2 дни. Апартаментът е обзаведен и готов за нанасене или за отдаване под наем. Намира се на среден етаж, изцяло покрит в сграда с асансьор. Получаваш чисто нова сграда, чисто нов апартамент с всичко, което ти е необходимо като обзавеждане. Фурна, съдомиялна, пералня, хладилник, климатици във всяка стая и така нататък. А и терасата не е цветарник. С две думи, ефекта вау. Влизаш веднъж и не ти се иска да излезеш. Айде, давай да си ходим вече. Не, искам тук да остана. Не, айде, детето ме чака. Искам тук. Искаш, като ми дадеш капаро утре и ще останеш колкото искаш. Може ли? Може. Айде. Айде.